За Калофер Ботев е нещо повече от поет, от революционер, от това, което е за всички останали. Той не е загинал инцидентно в бой. Целият негов живот той сам съзнателно си го е вървял стъпка по стъпка в името на България и е знаел, че ще се отдаде живота за него. Аз искам моите деца да продължат да идват в Калофер и това, което искам да правят, е да продължат да предават в поколенията начина, по който се съхранява българщината. Освободителното движение. Васил Левски.